През периода 321 души са постъпили на работа, като на първичния трудов пазар са били 284, а по програми и мерки 37. Най-търсени през месеца отново могат да се посочат следните професии – шивачи, гладачи, спомагателни шивашки дейности, машинни оператори, монтажници за разглобяване на детайли, опаковачи, продавачи и други заети в сферата на търговията, строителни работници, шофьори, снабдители и започват вече и да се обявяват и работните места за учители. Тенденциите по професионален признак, образование и възраст се запазват почти непроменени в сравнение с предходните месеци. Продължително безработните в община Русе са 222, без промяна спрямо месец май. По професионален признак и по признак образование, разпределението на безработните лица се запазва същото, както и в предходния месец. Отново, разпределението по възрастов признак показва, че най-голям дял се запазва относителния дял на безработните над 50 години, който е 36,1%. Младежите са 303 и регистрираните лица с намалена работоспособност са 236. От програмите за заетост в момента действат само мерките за младежи до 29 години и обучение чрез ваучери за работещи лица.